Приближава се 100-ти ден на Комик-Кон. При нас е... Светослав Атанасов от Vision Books. Така, т.е. ти каза, че разпространявате, това са български фентези книги, т.е. с цяло български за си. Да, с български автори, български художници. Има вътре, освен Цветната корица, и черно-бели илюстрации в двете книги. Освен също цената е Възходът на седемте, която каза, че излязла една част от нея вече пълна. Да, от трилогията Съдбата на светородните излязла първата част Възходът на седемте. От другата поредица Индор, Магия от боговете, са излезнали две от книгите. Индор и братството на почти пълната луна, и Индор и Сянката на страданието. И от двете поредици предстои издаване, и двете са трилогии. Тоест от Съдбата на светородните, втора и трета част, Индор, третата част само, тя е доста близо до издаване, в момента се редактира. И как започнахте всъщност с проекта за българско фентази като цяло? Ами, аз познавам автора на Индор и той като нали, вече беше готов с книгата ни я представи, вече имаше и корица. Много ни хареса как изглежда и идеята и визията на поредицата. Тя е хумористично фентази. И така и просто решихме да издадем. Малко след това и втората част, тя беше почти написана. Това през 2017 беше. От тогава по Индор се работеше по третата част. Покрай Индор се свърза с нас и Любомир Кючуков, автора на Съдбата на светородните. Той също е така млад автор на 24. Той е написал и трите части и търсеше издател. И като е видял книгите за Индор, се свърза с нас и неговите книги също ги харесахме. И така издадохме първата и предстои втора и трета. Как се приема това, което е излязло до момента от българската публика? Ами, като цяло всички харесват и арта, и книгите. Проблема е този скептицизъм към българското и български автори, български художници. Даже често пъти срещам като комплимент, че нещо не изглеждало като българско. И да интересен комплимент може да от тъде. Да, това и с Джак Еридън съм го срещал, и с Индор, казват, не изглеждало като българско. Аз съм виждал всъщност, то ще покажем, покажи всъщност, за да видим малките, как изглеждат малките превюта. Аз си бях грабвал едно направенето между другото. Ами наистина колицата изглежда много така високо качество. Защо пък да не е възможно да е българско, е странно тук като цяло. И двете корици са на Добромир Томов, български художник и илюстратор. Негова е поредицата Вицове за деца. Книжки с вицове, подходящи за деца, които тъкмо се учат да четат. Вътре с цветни илюстрации, близо 30 във всяка книжка. Тоест има и за децата нещо, което е. Да. А всъщност Индо, понеже те са, казаш, ще излязи две от нея, за каква възраст са подходящи? И 12+, за подрастващи тинейджери. Много е подходящо, ако е първо фентази. Тъй като света не е някакъв натоварващ, да трябва да помниш 1 000 000 имена, събития, случки. Просто има героя Индор, неговото братство и оттам тръгват приключенията, тъй като Индор извършва един ритуал, с който връща магията. 2000 години не я е имало магията на света. Извършва ритуала, връща се магията, но се връща един злодей, който само това и чака. Другата всъщност, която е Възходът на седемте, възраст пак? Пак подобно е, тя вече е по-в класическия тертип на фентазито, малко в стил Толкин. Има две кралства, които са във война. И малко преди Доброто кралство да изгуби войната, се раждат светлородните. Това са тризнаци, които са децата на краля. И в момента, в който се раждат, падат три звезди и се създава защитно поле около Доброто кралство Калея. И така лошите са отблъснати. Ордена им от седемте тъмни повелители е победен. И 17 години цари мир. И всъщност книгата започва 17 години по-късно,
когато се завръща този орден на стъмните повелители, всеки повелява една стихия и те нападат Калея, разрушават с измама, разрушават тази защитна стена. И всъщност главните герои, основните са най-големия светлороден Дерин, който той е изпратен от неговия учител в една гора Нирнай, където там има такъв народ, който е в хармония с природата и живее отделен. И там трябва да се обучи, той става новия повелител на светлината, тъй като има и 7 светли повелители. И той трябва да научи тези сили. Едновременно с това сестра му Бриана, пък тя трябва да избяга също от столицата Калея. Тя тръгва в посока север, за да търсят съюзници. Тъй като там има ни северни племена, които не са много така... не са в много мирни взаимоотношения, но като цяло са единствената надежда за победа. Чути двете като много богати изградени светове. Явно наистина така епично фентази, особено в това да се звучи добре. Така че ще покажем, радвам се, че има и някой и като теб, който да дава шанс и всъщност и издателите. То ти си главно издател, всъщност си ли? Аз и баща ми сме основната движеща сила. Радвам се, че има който да дава шанс на българското фентази, защото наистина може би е малко по-пренаситено към друго фентази, затова хората да са по-скептични, докато българските неща трябва да ги подкрепим. Така че се радваме, че има и хора като тези, да се подкрепят българската сила. Добре. Очакваме тогава и повече информация от Дония и третата книга. И за сега приключваме тогава. Какъв случай, благодарим ти много. И аз благодаря. Поздрави на всички от Комикона и до скоро.